Бахте светци, бе! До кога с вас такива аз ще се бава, бе! Скъсахте ми, психиката ви скъсахте! Ей, газа ще ви скъсам, ей! Разбрахме ли се? Ай сега по-тихо, имам нещо да ви кажа. Абсолютно хардкор, абсолютно хардкор! Айде си те да бе видам, сега викайте ухор! Абсолютно хардкор, абсолютно хардкор! Не ме познаваш ли, другарче? Я съм иста девет и не тръпам такви како тебе, пички, я и кревет. И аз обсервирам како основно занимание. Абсолютно конфронтирам без размислување. Гледам два табора у играта денеска. Едните синтетични, другите по-патетични. Идете ги свързува една основна цел. Да лапат повеќе маса за материален дел. Мелодијата стопира, никъде не продължува. Гледам како рапуваш и мислам поп ми попува. И старно не знам како тоа некъде те хардкор. Дефиниша пора рагеднес, същи по албумот, а всяка делик не е днес от денес и уидида. Война обявувам, я съм стилот хардкор, кой що ви го пласирам. Абсолютно хардкор, абсолютно хардкор, айде си те да бе видам, сега викайте ухор. Абсолютно хардкор, абсолютно хардкор, абсолютно, абсолютно, абсолютно хардкор. Абсолютно хардкор, абсолютно хардкор, айде си те да бе видам, сега викайте ухор. Абсолютно хардкор, абсолютно хардкор, абсолютно, абсолютно, абсолютно хардкор. Абсолютно хардкор, защо това ви го давам, нема потреба от песници за пред да ве вкарам. Стилот кое ме контролира, римата ме управлува, трубата е тоа нещо, що ме хипнотизира. Аз не депримирам, а просто се колирам, както свискам, аз слабко вербал, но те иритирам. 25 години, царитира, но живеям, бум, бам, се ме сеям, пасо майко кожнеям. Леле, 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 шо стана, шо стана, копиле, шо стана, е шо стана, куро ми се тигна, отбай хроничен рап, некои конци скина, хетам некои пробуват да звучат исто како мене, ама кога рецитират устата им се пене, па дай разберете, копо си треба енергия и карма, харизма, агресия и мокна диафрагма, тоа е рецепта за абсолютен хардкор, мистер 9-3 е нужен кул, водата хлор, овай стил на Балкана не може никой да го стигне, а камо ли со звук адреналин да подигне. Абсолютно хардкор, абсолютно хардкор, айде си те да бе видам, сега викайте.